Здравейте, аз съм Пандата и продължавам с къщата ми замък. Да, ето как изглежда вече. И да. Ето, сега покриваме я с песък. С песък я покриваме. А, има крава тук. Махни се от къщата ми, бе. Махни се от къщата. Ето, това се казва кравата тролър. Тролалалала. Защото ти се качва на постройката. И освен судар, друго нищо не може да изгониш. Но после ще се погрижа за всичките крави, които вида по пътя си. Да. Ето как изглежда. Тука и тука поставяме едно. И тука. И тука поставяме едно. И тука. И тука. И тука. И през едно така почваме да поставяме. Ето как изглежда сега. Крипър едва ли ще може да влезне тук. Затова ще дигнем постройката още веднъж. Още веднъж ще я дигнем. Кой живее в такава къща, бе? Само аз мога да живея в такава къща. И пак почваме да я дигаме така. Не тук. Трябва да. След малко ще качвам епизодите и епизода на игра и на другата игра, която няма да ви я кажа какво е името. Ето, вече не можеш да влезнеш по нормалния начин, освен ако не си някакво про. И не си спец в... да. Джъмповете. Затова е време да си... Нямам дърво. Трябва ми дърво. Имаше ни за малко в Омегъл. И затова, ако някой иска да ме търси и да ме види в Омегъл, да пише Пандамен. Не, просто да ме търси в... да пише PewDiePie в Омегъл и ще ме намери. Може би, може би не. Не се знае. Да, сега ми трябва врата. Ето, сега ще направя врата. Я да видим нещо. И сега да си направим едно... Чикмидже! Чикмидже! Ето. Ето как изглежда къщата ми. Ето го. Ето ми е къщата отгоре. Крипър няма да може да ме взриви. Само пак ще може да скочи до тук или да се покатери. Но това съм аз, бе. Кой паяк? Никой не би се закачил. Имам още 5 лопати. Кой... ще го удара с кривата лопата да се справи малко. Тарарум, тарарум, тарарарарарум, тарарум, тарарум, тарарум,
пам парарам пам парарам пам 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 парарам пам парарам пам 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 парарам пам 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 ц ц тум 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 ц тум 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 ц тум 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 ц ц туп ц ц туп ц туп ц туп ц туп ц. О, да, аз съм про. А, не, мис. Мис. Това беше мис. Мис, мис. Елате ми, да, елате ми. А, вече са 6. После през деня ще опитам да направя. Да намеря айрон. Едва ли ще намерим, но все пак тук имаме дупка. Може да търсим за. Някой ако ми каже какво може да се рови освен пясък с тази лопата, какво може още да се прави с тази лопата, освен да биеш чудовища като меч или всякакви други дори неща. Аз нямам кирка, имам дърво, но нямам кирка. Да, ето как изглежда къщата ми отвън. Но имаме и пропуски. Трябва да я обградим с пясък. Още песък. Още. Стига толкова. Да я направим малко повече. С пясък. И песъка ни свърши. А, нещо мъдре, нещо мъдре. Тъпаяк, тъпаяк. Елами де, елами де, но в едно си умруци де. Типа нямаш умруци. Забравих. Е, сега ще оправя с лопатата. Кво е? Умай дума ли загуби? Еми, така си е, като видиш толкова голям красавец. Лъжа е! Това беше най-голямата лъжа, която изреко. Как може? Я да видим колко блока не ни достигат. Колко блока песък! Песък не ни достига. Ми, да, ще използваме тея. 1, 2, 3. И после ще. 1, 2, 3. А, мога шали. Ако не ме харесвате, не ми гледайте клиповете. Затова стига хейтвайте пандите. Ако някой почне да хейтва панда, аз ще се намеса. И няма да. А, нещо ма такова, нещо ма такова, нещо ма такова. Крипър ма е взривил доста голяма част от къщата. Е, крипър, мерси за саможертвата. Не беше нужно. Е, всъщност беше. Но както и да е. Добре, доста неща ме нападнаха. Ще ме нападни ли? Не искам да ме. А, скелет, скелет, скелет. Мерси. И сега къде се нам. Къде ме заврях ти, бе? Къде ме заврях ти, пък вие? Power mod activate. И сега ще падни търсени. Докато намеря къщата ми. Защото ме спална и аз не знам къде е. Лято. От юни до август. Беше бахти якта къщичка. Ще те търся. Какво беше това? Нещо почервеня. И вие ли го видяхте? О, да, това е да си прой, да си намериш къщичката. Но, а, паяк, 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 паяк. Лами де, лами де. Няма опати, ма пак ще убия. Аз ще идвам за тебе, не ти за мене. Паяджина. А,
той се е прецакал.